За разлика от така моите любими млади поети, по-млади от мен, само календар е смисъл на думата и приятели, Янаки и Николай, не ставам, защото ми боли кръка много. Но сега ще стане. Бях на самия връх на моята младост. Бях ти да се разпочва. Обичах те без милост аз, с ярост. И се очудвам, че останах жив. Бях млад, красив и неправдоподобен. Как падах аз на тъмния ти глас, виновен съм от твоя скръбен спомен, несправедливост. Милост искам аз. И пак сънувам оня светъл хаос. Не подозирах, а съм бил щастлив. Обичах те без милост аз, с ярост и съжалявам, че останах жив.